Започват минутите на Подлупа. Днешният ми гост е активен участник в протестите срещу управлението на БСП, ДПС и Атака. Кой е той? Вижте във видеото. Милена Фучеджиева е писател, драматург и публицист. Завършва кинорежисура във Витис. Живяла във Франция и САЩ. Една голяма част от живота ѝ е минала зад граница. През 2010 година се завръща в България. Като публицист пише за популярни печатни издания. Сред по-известните ѝ книги са Белият негър, Нехана, Нощен проект, Кефер, Цветовете на малката Ида, Аз Богинята. Започва да пише драматургия и проза първо на английски. Продуцира и поставя пиеси в Лос-Анджелес. В България пиесата и Дзен Порно е поставена на сцената на сатиричния театър, а Криза в рая в театъра в Русе. През 2012 година Балет Арабеск прави Дневниците на Дракула, танцов спектакъл с нейни текстове. Пише сценарии за телевизионни сериали. Аз съм дебела и... Добре дошла, Милена Фучеджиева. Как сте? Ами добре съм. Много добре даже. 38-ми ден протести. Защо оставате нечути? Успяха да ви арестуват, мисля, че преди десетина дни минахте загражданията пред парламента. Да, ами защото всъщност... защото просто трябва да се минават някакви заграждения. Това е единствения начин. Ако не се минават заграждения, нищо няма да стане. Това е моето дълбоко убеждение. Аз разбирам, нали, пацифистските идеи, будистките идеи, гандистките идеи, обаче... Така, не мисля, че те са ефективни. Вече твърде дълго време това нещо тече. Аз не виждам някакво движение, някакво раздвижване в правителството. Няма, така че... Ние можем си ходим, си протестираме, си се разхождаме до... И добре, защо не бивате чути? Вече 38 дни. Ето от правителството казват, че всъщност това е една малка част, че дори работили по-продуктивно. Днес вице-премиера Зинаида Златанова каза, че ни пречили протестите, че по този начин дори я мотивирали да работи по-добре. Как да коментирам такова изказване? Това е някаква пълна глупост. Какво значи работят по-добре? Просто това е абсурдно да се казва такова нещо, при положение, че знаеш, че една голяма част от страхотни професионалисти, всякакви умни хора, млади хора, възрастни хора, хора, които са били на протестите 90-та година, 89-та година, които са, деца казва, са преживели и идването на комунизма, падането на комунизма, и те са отново на тези протести. И те игнорират това нещо. Еми, просто не знам, нямам думи, това е така, наглост няма. Лозунгите са същите, обаче казват 89-та, 90-та. Ми сега, окей, червени боклуци е много изтъркано и в крайна сметка тук не става дума само за червените боклуци, става дума изобщо за боклуците в политиката, които за съжаление България е като една боклуджийска кофа в това отношение. Някакси се изгради, тези 20 години се изгради една такава класа от политически боклуци, които ние в момента не можем да ги помръднем. И те са и отляво и отдясно. Тук няма цвят непременно, но в случая имаме едно правителство, което в крайна сметка е от социалисти и ДПС, и не знам вече какво да се вика. Просто долу мафията е, може би, най-важният лозунг. В блога си пишете: очакваме да напуснете парламента, да дадете оставка, за да запазите достоинството си, защото достоинството... Те го нямат това достоинство, това е ясно. Какво да запазват? Всъщност аз малко наивно съм казала. Ти не можеш да запазиш нещо, което нямаш. Те нямат достоинство. И не знам дали какво би могло да стане, ако просто... Не знам, вероятно и депутатите от ГЕРБ трябва да спрат да си взимат заплатите, при положение, че не ходят на... в парламента, и вероятно в крайна сметка, като не са съгласни с всичко това, което се случва, може би, не знам какъв е механизма, но просто да напуснат правителството. Да предизвикат избори. Аз наистина не знам какво въобще всички тези хора, какво си мислят. Ясно е, че всеки си брои заплатката и се бори, нали, да остане още един месец в парламент. Айде още един месец да остане, защото айде още малко пари, обаче, ще е така. Но по този начин държавата губи пари. И ми разбира се, че губи пари. Тя губи пари от тях, тя губи пари от нас, защото
сме на улицата и защото тези полицаи и цялата тая охрана, която трябва да седи, това са едни пари, които се губят. След което ще се губят пари за нови избори и въобще ще се губят пари. Кой прави пари в момента? Мен това ми е въпрос. Аз лично нямам време да ходя всеки ден на протестите, защото аз имам много работа. И просто това не знам как става всеки ден да си на протестите, ако работиш сериозно. Добре, как ще се развият нещата като сценарист? Какъв сценарий бихте написала? Ами аз бих написала сценарий, който не е много заказване по телевизията, защото просто не искам да бъда обвинена в подстрекателство. Но моят сценарий, един хипотетичен сценарий, ще бъде как една група, някакви групи младежи се организират и се радикализират. Това е моят сценарий. Аз друг сценарий не виждам. Защото в крайна сметка през зимата това, което се случи през февруари, този протест с това, което стана през февруари, нямат абсолютно нищо общо, който каквото ще да говори. През февруари за мен беше категорично организиран протест. Ясно беше, че сметките за ток бяха огромни и всичко, но тези сметки за ток точно в един определен момент удариха така маяко с едни надписвания. През зимата избори идваха, тези всички дружества се държат от разни червени хора, свързани с Русия. И това беше оркестрирано перфектно. Гледах някакви момчета на по 16 години, които крещяха в изтъпление. Ние не можем така, това не може да продължава повече. Ма кой си ти, че да крещиш, че това не може да продължава повече? Ти не си изкарал един лев през живота си. Какви бяха тези момчета? Някой 100% им беше така, казвам, фърлите камъни, пукайте глави, правете какво трябва. И така, че този протест сега няма нищо общо с онзи. И затова този протест не е успешен. Затова правителството не подава оставка. Бойко Борисов подаде оставка доста бързо, защото просто беше ясно, че тези същите, които, нали, кръщат и аз не казвам, че хората не бяха притиснати, те бяха страшно притиснати, бедни, сметки, всичко. Обаче беше нагласено и няма сила на света, която може да му убеди, че това не беше нагласено. И не казвам, че правителството на ГЕРБ беше безгрешно в никакъв случай. Въпросът е, че в момента това, за което се борим, не става дума за... Не иска никой, нито ГЕРБ, нито БСП, нито ДПС. Но това нещо няма да се случи по мирен път. Това е моето дълбоко убеждение. Аз каквото можах направих. Дет се казва, единственият ден, в който имаше някакво раздвижване и хората тръгнаха когато да бутат... Когато ви арестуваха. Точно така, когато ни... Те даже не ни арестуваха, те задържаха много мило хората. Така, отведоха ни. Но само имаше шум, тогава имаше шум. На следващия ден преградите станаха по-далече, увеличиха броя. Явно, че това е начинът, по който трябва да се случи. Нали, посланиците могат да се разхождат по улиците и да ни оказват подкрепа. И какво от това? Какво от това? Мако ще да напишат писмо от луната подкрепа на протеста. И какво от това? Нищо няма да стане по този начин, просто, но това знам, че не е мнение, което е популярно. То не е популярно нито за протест, нито от страна на протестиращи, нито от страна на управляващи. Така че аз съм в една такава зона, която си е моя. Това е моето мнение и не ме интересува кой какво мисли. Контрпротеста? Контрпротеста е просто абсолютна шега. Имаме си вече рапър на бабите. Това е супер смешно. Според мен Мишо Шамара, просто той си заби такъв шамар сам, че направо не мога повярвам. Не мога да повярвам. Това е толкова безумно, като гледах тия кадри, той е да умреш от смях. Един човек, който е с хип-хоп, цял живот се е занимавал на някакви бабички, пропагандира нещо. Просто този човек не е добре. Обаче пък и те го слушат. И те го слушат това вече. Не, това е цирк. Това е абсолютен цирк. Казахме преди малко писмо, написахте едно писмо преди да влезе Едвин Сугарев в болница. А, да. Понеже говориме с вас за чест и достоинство, ето тук вече може тези думи да ги използваме. О, да. Ами вижте, Сугарев е екстремист и в тази държава трябва да има някакви такива хора като него, защото просто виждате, иначе... Виждате, никой не му обърна внимание от правителството. Не, от правителството не му обърнаха внимание, от друга страна... То не е единствения, който прави глава. Да. И той го прави за трети път живота си. Него, това е неговият начин. Аз спорих с много хора, защото си казвам, той какво е това? Това е огромно его, това е не знам какво. Ма добре, окей, нека да е огромно его. Той така или иначе е решил, че със здравето си той ще оказва натиск на обществото. Това е право на негов избор. Отделен въпрос е, че, нали, аз се радвам, че слава Богу, той има прекрасни деца, будни
интелигентни, които в крайна сметка, слава Богу, че е жив, дано и да се закрепи здравето му, защото той си отиваше в някакъв момент. Мина 20 дни гладна стачка, кой би издържал? Да, но такова оплюване от разни интелектуалци, от всякакви такива интелигентни хора, защото нали, той в някакъв момент си беше позволил да каже някакви добри думи, да речем, за нещо за ГЕРБ. И оттам нататък те смятат, че цялото му поведение е, защото той е поддръжник на ГЕРБ. Аз съм дълбоко убедена, че това не е така. Аз съм убедена, че той просто не искаше това правителство да го има. Никое правителство от това, което се случва в момента, той също така не иска да бъде. Това правителство с това управление на къде гледаме? Така да ви запитам. Нямам идея. Изток, на къде запад, гледаме? На къде? Гледаме към Русия така с широко отворени очи и обяти. Просто това правителство, това му е подкрепата. Тя си дойде, нещата се обърнаха през януари още с Белене. Просто това си е нашата вечна дружба, си тече в момента. И така, за съжаление, не знам, нямам идея какво ще стане, но... Обикновено сте оптимист, а сега ми се виждате разочарован. Аз не съм и разочарована, защото аз знам колко в крайна сметка наистина тук нещата се... Аз трезво мисля, те се или ще се дирижират от една страна или от друга. Ще се дърпат някакви конци от големите сили. Аз лично не си крия симпатиите към Америка и просто аз съм дала 20 години от живота си там, плащала съм данъци. Съм си доизградила като личност в Америка с едни ценности, които там така американския народ споделя. И на мене тези ценности са ми много по-близки, отколкото на братския Съветски съюз, тъй наречената Русия. И не са всички ръват срещу Сорос и срещу не знам си кой си, обаче срещу Путин никой дума не казва. А Путин е един тотален диктатор. Хвърли едни момичета, ги хвърли в лагер. Само защото си само изпели защото, нещо. Да, окей, влезли са, вандализъм е, влезли са в някаква църква, държали се непристойно. Не, това е, нали, заслужава за хулиганство или нещо такова. Но той ги хвърли в лагер. И това правителство, което е в момента, то е с този човек, който какво ще да ми говори. Аз никога не мога да поддържам такива хора, те просто са престъпници за мен. Има ли енергия за промяна обаче? Виждате ли енергията за промяна? Ма енергия има, но тази енергия е... Тогава достатъчна ли е? Ми не е достатъчна и с перформанси, и с разходки по това няма да стане, но, както казах, моят сценарий, игралният ми филм е такъв, че просто, както се правят, няма мирни революции, така че... То въпрос на време ли е според вас? Ми не съм сигурна. Не съм сигурна. И мислите, че може да има 4 годишен мандат ли? Не, аз просто мисля, че тези, които дойдоха на власт, те бяха от организиращите февруарските протести. Тези, които паднаха от протестите, не мислят, че ще им бъде позволено да организират подобни в свой интерес. Така че, ако няма някаква независима сила, такава чисто гражданска и на неподчинение гражданско, която да не е зависима нито от ГЕРБ, нито от БСП, нито от никой, просто няма как да стане. И така, деца казва, революционно движение, аз не знам кой ще го организира. Едва ли ще го организират децата, които са залепнали за компютрите си, пък родителите им са... Те си ходят по площада и си скандират и надуват свирките. Какво правим? Не знам. Трябва да изчакаме до година, така ли? Не знам. Аз наистина не знам. Просто нямам идея. Разчитам на някакви луди глави, ако има такива. На лудите. Не лудите в лошия смисъл, но на тези, които... Вие бихте ли ги подкрепили тези луди? Винаги. Ако ги видите? Естествено. Просто... Няма друг вариант? Не. Защото казахте, за мен твърдо не виждам достоинство на тези, не, за мен твърдо няма друг вариант. Управлението. Не. Само хора, които са готови да си рискуват работите, да си рискуват, да са арестувани... Не може. Била готова да рискувате? Ами, аз сега в момента не мога да говоря, но аз така имам един протест мой личен, който е доста сериозен. И така, да, аз всъщност не рискувам, а направо правя някои неща.
но те не са... Нека да не говорим с това. Добре, няма да го претендираме. Аз да ти казва, рискувах, прескочих оградата, откара ли ме полицията, откараме. Какво? Сега следващото да хвърля молотов. Не, няма да го направя. Просто сега да, аз съм жена на 50 години, в крайна сметка. Нека към тези, които са, искат да живеят по-добре, ми, нека те да си, да си поемат отговорността. Аз няма им правя революциите. Имахте един призив към студентите, защо не направите? Ами да, студентите, къде са студентите? Защото някой каже, защото са във ваканция. А, супер! Обаче, okay. Вие бяхте от онези студенти в 89-та година. На 89-та година, да. Не, аз не съм била от онези студенти в 89-та година, защото аз тогава просто имах... Не, заминахте ли 90-та? Да, заминах, да. Така че аз заминах на практика. Е, не бяхте ли на 89-та тук? Е, бях на протестите, но не съм... Да, била... Ясно. Да, не съм била активна. От тези млади хора, ето, ме казвате, защо не ги виждаме студентите? Въпреки, че има много млади хора на протестите, които са студенти. Ами, не знам, нямам идея, защото... Аз гледах сега, примерно, имаше един страхотен сериал на Агнешка Холанд за Ян Палах, за подпалването на Ян Палах и за Чехия, за чехските събития, които бяха организирани изцяло там с студентите. Всичко това нещо, което се случи 68 година в Чехия, са студентите. Тук в момента студентите се присъединиха според мен към по-възрастните, които казаха, че като мен, които казаха, че просто това вече не се търпи, ни се повръща. Ето един мъж, знаете, преди една седмица щеше да се запали, да го спряха. Еми... Ама до там ли трябва да се стига? Еми явно, че до там трябва да се стига. Аз мисля, че това е много ясен сигнал от правителството, че до там трябва да се стига. Грабвайте телата. Както и с мисля, че с този лозунг ви арестуваха, нали да, така? Да, просто и в интерес наистина искам това да кажа, че аз не съм разпитвала колко други хора са канени за тази акция. И тези млади хора, които ме поканиха, Ясен Атанасов, Кенаров. Аз не знам колко други хора са канени, но от моето поколение бях единствено аз, която явно се е съгласила да дойде. Което на мен ми е много странно. И което показва, че всички са ужасно страхливи. Добре, от какво ги е страх, че ще бъдат арестувани? И добре, като те арестуват, и какво от това? Защото може би виждаме кои са на власт и се правят някакъв аз паралел. Аз просто не разбирам. 89-та, не знам. Ма некакъв паралел с 89-та година. Не може да се прави паралел с 89-та година, защото ние живеем в крайна сметка в демократична държава. И... Обаче пък методите, ето днес, виждаме и назначения, които... Еми да, назначенията са безумни. Някакъв, които... някакъв на София област, някакъв човек, който просто е с съден и... И не само той. Не само и не само той. Тях имат някакво криминално минало. Ежедневно някакви такива неща. Да, това не е демократично. Факт. Не може да се нарича демокрация общество, в което се назначават подобни хора. Не. В крайна сметка не е. Не знам. Знам, че е страшно и знам, че е опасно. И дец казва, кой знае, ма си изям боя и аз някъде, някога. Обаче пък не спирате, да не дава защото ето и в блога ви всеки ден пишете. Ими, аз друго не мога да правя. Така ли ми... такъв вид протест? Да, мене ми писва да ходя по улицата. Просто ми писва и не мога да... Аз съм... Просто ми писва да кръща едно и също. Аз всяка сутрин се събуждам с различна мисъл, гледам кой какво е написал, какво се е случило, кой какъв карнавал е направил и така нататък, какви фенери са пуснали по това. Просто и моят блог се чете. Аз си казвам какво мисля и не виждам защо трябва да ходя и да свиркам и да кръща. Това е пак вид протест. Ми разбира се, че е протест. Не знам. Дали ще бъде ефективен този протест? Да бях Господ да отговоря. Не знам дали ще бъде ефективен. Сигурно за някакви хора е ефективен. Някакви хора може би се подпалват от нещо такова. Де да знам. Аз не мога да призовавам към насилие. Това е... Отказвам да призовавам към насилие. Добре, понеже вече сме на финала на нашия разговор. Миналият път, когато бяхте гост в нашето предаване, говорихме за далеч по-хубави теми. Говорихме за изкуство, за култура. Да. 2010-та се върнахте, нали така? Да. За 3 години? За 3 години свърших ужасно много работа, за което съм много щастлива. Просто много работа свърших. Работа, която ми беше много забавна, много интересна. 7 часа разлика беше едно страхотно преживяване. И така, просто много-много бачкане. Ма така, яко бачкане. И
детска съм работила повече, много повече, отколкото работех в Америка. Но съм всъщност работила това, което ми е приятно да работя и затова не се я оплаквам. И така, от проект в проект, никакво чувство за сигурност нямам за нищо. Скоро ще бъде безработна съвсем скоро, така че... Заради протеста, който правите? Ми, да. Така че това е положението. Аз много ви благодаря за този разговор. Продължавайте да протестирате. Много продължавайте да пишете в блога си. Аз съм сигурна, че хората чуват това, което пишете. Надявам се. Това наистина е вид протест. Много успехи. До нови срещи. Тогава ще си говорим за култура. Да, дай Боже, да нямаме този повод в момента. Просто да се е случило нещо хубаво и така. И да говорим за новите проекти. Да, точно. Като дневниците на Дракула. Този. Примерно. Страхотен текст. Много благодаря. Благодаря на вас, уважаеми зрители, че бяхте с нас.